Едно от най-важните неща, които искам да научите от мене. Вода се вади с вода. Защото всяка втора жена почти има задържана вода. Ние постоянно сме много дехидратирани. И най-голямата грешка, която виждаме, е, че всички жени веднага тръгват към диуретиците. Повярвайте ми, диуретика не е най-доброто решение. Да, може да се използват, но първо трябва да го направите с някой, който разбира, защото в повечето случаи ситуацията може да стане още по-лошо. Защото вие, ако не пиете вода и съответно вземете диуретик, повярвайте ми, положението ще стане много по-лошо. Дехидратацията също веднага повлиява на кожата. Кожата веднага започва да дава симптоматика и първите появи на целулит много лесно могат да бъдат блокирани точно по този начин, ако веднага се дигне приема на вода. Така че, запомнете, водата се вади с вода. Колкото се може, пийте повече вода. Наистина, знам, че ви е писано да ви го повтарят, но това е основното, на което трябва да стъпите.